Какво става, хора? Аз съм Николай Панов. В предното видео казах, че ще говоря сега главно за живота ми, за това как съм стигнал до тук, но в последствие реших, че всъщност нямам чак толкова много информация, която мога да споделя с вас, която да ви е интересна. Затова след като свърша с тази тема, ще кажа 5 неща, които начинаещите в не се правят, а не трябва. Сега, ако трябва да започна съвсем от начало, роден съм в Разград, винаги съм бил запален по спорта, още от много ранна възраст. Никога не съм стоял вкъщи по цял ден да си цъкам на компютъра, макар че имах компютър от 3 годишна възраст или 4. Винаги излизах пред блока с приятели, играхме на топка, на футбол. Впоследствие в началното училище от 1 до 7 клас отново играх главно футбол. Даже си организирахме такива мини турнирчета между класове, училища, в които участвах. Имах един период, в който се записах всъщност на тренировки по бадминтон, който беше много интересен спорт, много забавен, доста ми харесваше. За съжаление не се сещам защо точно успях да го тренирам. Като цяло футбол беше главният спорт за мен от 1 до 7 клас. След като завърших 7 клас, влязох в езиковата гимназия в Разград с френски и английски. За съжаление в тази гимназия нямаше добре развита спортна зала, което означаваше, че през зимата единственото, което правихме реално, понеже не можехме да вземем навън да ритаме, беше да стоим в една нещо като класна стая, в която имаше две маси за тенисна маса. И там цъкахме с приятели, впоследствие се заребих на това, даже доста. Някъде към края на 11-12 клас вече навлезе бодибилдинга в живота ми, когато осъзнах, че приятелите ми по време на лятото отиват на басейнчета, на морета, пекат се, а мен всъщност ме беше срам да си сваля тениската. Бях ужасно слаб, ужасно бокалист, буквално като ходещ скелет и не исках да се показвам никъде на публично място гол. Тогава реших, че е време за промяна, започнах да ходя на зала. Естествено не знаех какво правя, не знаех какво тренирам, не знаех какво ям или не знаех какво точно и правих ужасно много грешки, някои от които ще спомена по-късно в видеото. Имаше някакъв начален прогрес, но в последствие нещата се забавиха, дори се спряха напълно и когато завърших 12 клас и се подготвях да пътувам към Англия, реших, че няма смисъл в момента да ходя на зала и просто спрях. В Англия записах криминология и социология, които са две наистина трудни специалности и които първия семестър особено ме натоварваха живота доста, беше доста стресиран. След като се завърнах във втория семестър в Англия, просто изобщо не се харесвах какво случва с мен, бях супер мързелив, не ми се мърдаше никъде и това трябваше да се промени. И това според мен е най-трудното, да направиш първата крачка, да намериш нужната мотивация вътре в ума, която да те кара всеки ден да отиваш на зала, всеки ден да се храниш правилно. А там е проблемът, че мотивацията при всеки е различна. Не мога да ви кажа, нали, това подейства при мен, следователно правете го и след време, нали, ще се почувствате също толкова мотивирани да започнете. Просто няма как да стане, трябва вие сами да си разберете, нали, какво би ви мотивирало да станете от стола вкъщи или от диванчета по заведенията и да се отдадете малко на спорта. Малко се отплеснах от темата, но за мен беше важно да обясня малко по-подробно тази част. След като завърших първата година в Англия, се върнах в България. Беше ми супер комфортно тук, ужасно много ми хареса, ужасно много ми липсваше и реших, че просто нямах никакво желание да се връщам в Англия. Не ми се продължаваше да уча там, не исках да стоя там, просто не беше страната за мен. И взех решението да си остана в България, като мисълта ми тогава беше да кандидатствам в Националната спортна академия в София. Това решение го взех толкова късно, че вече бях закъснял с сроковете за кандидатстване и затова реших, че ще е добра идея да си оползотворя времето малко, като започна да работя и затова се преместих при брат ми, който тогава работеше в София. И всъщност тогава, когато бях в София, беше момента, в който започнах да се интересувам ужасно много от фитнесът. Започнах да чета всякакви статии, всякакви програми, режими. Бях буквално като гъба за информация. И малко след като се върнах в Разград, продължих да тренирам естествено. Тогава получих и първата си сериозна контузия. По време на упражнение на лежанка, нещо не успях да се довърша упражнението, огънах си китката. Не можех да тренирам в продължение на 2-3 месеца, макар и много да ми липсваше, много да исках, просто нямаше как да стане, аз не можех да се подпирам на нея. И самата контузия много ме демотивира, не исках да уча, не исках вече да записвам в спортната академия, след като никакъв спорт не можех да практикувам реално с тази китка. Бях много демотивиран и реших в крайна сметка да запиша в Търново, да уча второто нещо, което много обичам, което е английски език. Хубавото е, че въпреки това спонтанно решение, нещата тук се развиват много добре, много ми харесва града, ужасно красив е. Мъничък е, не е много голям, не е много малък, което ми е идеално, не харесвам, не съм фен на големите градове.
Тук тренирам в зала Скала. Ако някой иска да дойде да се видим, няма никакъв проблем. Обикновено тренирам вечер към 7:30-8. Това беше общото всичко по-важно за миналото ми, бъдещи планове. Едно от по-важните неща, всъщност, които са вече почти готови, са това, че ще ходя на бригада в Америка това лято, което ще е много готино, понеже ще мога и да ви споделям, ще съм на много красиво място, доколкото разбрах, и ще мога да ви споделям доста готини кадри. Единственото, което остана всъщност е само да ме извикат за интервю за виза, което ще е на началото на март. Но не мисля, че ще има някакви проблеми с това, или поне се надявам, всичко да се случи. Така, това беше по-важната част от историята ми, казана накратко. Сега ще ви кажа 5 неща, които начинаещите правят, когато започнат зала, а не трябва. Така, първото нещо, което повечето начинаещи очакват за започване на зала, са бързи резултати. Сега в принцип е вярно, че първите няколко месеца от започване на зала ще имате най-бърз, най-голям прогрес, мускулите ще започнат да се оформят, ще натрупате малко маса, ще започнете да ходите като трикрилен гардероб на излезе от залата и така нататък. След това обаче идва един период на застой, в който няма да има толкова очевидни промени по тялото ви, няма да ги забелязвате. Дори да ги забелязвате, ще са минимални, възможно е съвсем да спрат, и това обикновено много демотивира повече начинаещи и те решават, че и без това не правят никакви подобрения по тялото си, не могат да се развият повече, затова защо изобщо да тренират. Обикновено спирането на самите тренировки не е директно, започва да се измислят някакви причини от рода на днеска вали сняг, защо ходя на тренировка само да мръзна, ще отида утре. Или пък майка ми каза, че нали, трябва да уча, пък баща ми праща да изхвърля боклука, няма да имам достатъчно време за тренировка днеска, ама след ден-два ще наваксам. Това естествено продължава няколко дена, докато не се убедите сами, че и без това нямате излишни пари да давате за фитнес, така че просто е невъзможно да стане. Сега повечето са с такава нагласа, че преди да започнат зала, гледат примерно снимките на някой фитнес модел, който им харесва и решават, че ще направят същото тяло, даже по-добро в рамките на година, максимум 2, което естествено няма как да стане, освен ако не употребявате цялата Менделеева таблица под формата на вещества. И след като се получи този застой на израстване, просто хората се демотивират и спират с тренировките. За да избегнете този развой на нещата, хубаво е да не си поставяте някакви нереално големи цели и после да се разочаровате, когато не ги постигнете. Целта е да прогресирате бавно, даже ще е хубаво, ако си правите снимки на всеки месец, да записате размерите на ръцете, на бедрата, на ханша, на гръдната обиколка и така нататък. Така ще виждате, че малко растете и ще се мотивирате още повече да продължавате да тренирате. Втората грешка, която повечето начинаещи правят, която и аз съм правил също, е, че отиват на зала без подходящата нагласа за тренировка. Тук вариантите са много. Първият пример, да кажем, някой отива, прави една серия за бицепс, после си вади телефона, сяда на пейката отстрани, започва да се пише с гаджето в продължение на 1-2 минути, оставя телефона, хваща пак някои дъмбели, прави втора серия, после пак вади телефона, пише си този път 5-10 минути, нали уж почива, оставя телефона, прави трета серия, сяда пак отстрани на пейката, този път си пише вече половин-един час и в крайна сметка осъзнава, че всичко около него е станало тъмно, залата е затворила и той е останал само вътре. Втория вариант е, нали, правите си тренировката, обаче в същото време си мислите как тази вечер ще се разцепите в дискотеката на ЗИС, момчето или момчето, което харесвате, ще е там, ще мятате салфетки, ще чупите чаши и така нататък. Третия вариант е всъщност това, което аз правих в началото, и то е да отивам на зала и да си мисля само как ще се пребера след малко, да нямам търпение да си свърша тренировката, после да си легна. За целта пропускам една серия, пропускам едно упражнение, даже две, и си правя тренировката за буквално не повече от 25 минути и праша към къщи. С такава нагласа просто няма как да постигнете оптимални резултати. Трябва да бъдете на зала, единственото, което да си мислите е за всичко свързано с тази зала, примерно за следващото упражнение, колко тежести ще сложите, колко серии и повторения ще направите, колко време трябва да си починете и така нататък. Общото трябва да направите тази връзка между ума и тялото, за да постигате оптимални резултати. Третото нещо, което много начинаещи правят, всъщност се отнася главно за мъжката част от ходещите на фитнес, и това е еголифтинга. Просто виждате момчета, които отиват на зала, виждат как 4-5 батки вдигат някакви 50 кг дъмбели и той решава, че няма смисъл да се излага с някакви 5 кг и хваща примерно 15 кг и се опитва да вдига с тях. Това се случва главно защото начинаещите си мислят, че когато влязат в залата и започнат да вдигат 5 кг дъмбелчета и всеки ще започне да ги гледа, да им се смее, да им се подиграва и така нататък. А това всъщност няма нищо общо, понеже изобщо никой не го интересува какво правите. Всеки си гледа неговата тренировка
и всеки се е фокусирал на собствените си упражнения. Това, за което обаче наистина може да ви се смеят, е когато вземете някаква очевидно тежка за вас тежест и започнете да си правите упражнението по начин, по който е буквално абсурден за гледане. И това, за съжаление, се случва много често и го гледам почти всеки ден в моята зала. Така че в крайна сметка не се правете на много здрави, не се комплексирайте от по-големите от вас. Всеки е тръгнал от някъде. Знам, че е клише, но е вярно. Дигайте си по-малките тежести, сколкото можете да се справите. Правете правилна форма на упражнението и така си осигурявате бавен, но сигурен прогрес. Четвъртата грешка на новодошлите в фитнесът е това, че искат да си вземат добавки много рано. Виждал съм много такива хора, тренират от месец и на втория месец решават, че е време да започнат с добавките, защото искат още по-бърз прогрес. Следователно решават, че е време да се разбият касичката, която са събирали цяла година, да отидат в Kaufland и да си вземат 5 рандом добавки, които просто са чували, а защото са ги чували, очевидно са известни и са хубави. Така че взимат ги, прибират се, не знаят естествено как да ги пият, но проверяват в нета, а след като проверят в нета, се свиват в ъгъла в стаята им и започват да плачат, поне да разберат, че всъщност това, което са си взели, не е нищо общо с това, от което имат нужда. Та моля ви, направете си услуга на вас и на паричните ви средства. Не избързвайте с тези неща, в началото се фокусирайте само върху храната, която приемате. Тя е единственото нещо, от което имате нужда. Така че хранете се здравословно. Впоследствие, като напреднете, разучете нещата малко, питайте този и онзи, които знаете, че са взимали добавки за някакво мнение. И чак тогава вече може да обмислите идеята да си вземете добавки. Петата грешка е доста по-проста, но наистина много хора, даже почти никой не я прави, и това е да питат. Не съм видял никой начинаещ, който да влезе в залата за пръв път и да започне да разпитва някой, дали това упражнение как се прави, кое е хубаво да прави сега, кое не е хубаво да прави. Питайте хора, никой няма да ви каже да си гледате работата, никой няма да ви се разсърди, че сте му развалили тренировка за 20 секунди, или поне никой нормален, предполагам, има доста такива. Така че просто попитайте, ако не е инструктора на залата, ако не е шефчетата, които са отпред. Крайно че може да питате и хората около вас, макар че 90% от тях си нямат идея и те какво се случва в залата, но поне могат да ви дадат някакви основни насоки. И така, това беше всичко от мен за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, се абонирайте за мен или ударете един палец нагоре. Ако имате някакви въпроси, коментирайте в секцията с коментарите долу или се свършите с мен на някои от горните линкове. Още не съм решил за какво ще говоря в следващото видео, така че приемам предложения. Благодаря, че ме изгледахте и до нови срещи!